Винаги е било важно да има поливно земеделие. Ако разчитаме само единствено на природата преди, когато е била по календар, да. Но в днешно време с тези климатични промени не се знае кога ще вали точно. Краткосрочните прогнози са прекалено неточни и е нужно да се инвестира в поливно земеделие. Не поливаме при нас, липсва цялостна инфраструктура за да се случи поливането. Нямаме достъп до напоителни системи, няма такива изградени при нас и не е имало изградени при нас. Съответно в нашия район поливното земеделие не се е случвало. Ако държавата реши да инвестира в своята инфраструктура, за да докара водата, ние няма проблем да изградим локалната. Но главният проблем остава голямата инвестиция, която трябва да се направи в мащабни съоръжения, която за нас е просто непосилно. Това е ключът, който ние сме го ползвали преди много години и за голямо съжаление го хвърлихме поради не знам каква причина. Ние в България сме имали толкова много площи с поливни площи, а в момента сме ограничени до толкова малко и аз не знам каква е политиката на държавата изобщо това нещо да не се развива и да не бъде използвано. Поливните ни площи са ни около 10%, но това е толкова малко, че не може да бъде, защото първо ние сме едно от малкото стопанства, които полива, и второ, като поливни площи е много малко и това е така наистина едно престъпление, тъй като ние използваме специално имаме такъв голям ресурс от вода, защото се намираме на река Дунав, а оттам реално не използваме и нито литър. И то е отново заради бюрократщина. При нас сме решили да използваме два метода. Едното е подземно капково напояване, другото е дъждуване. В момента сме в процес на изграждане и на поливна система тип пивот. Така че ще използваме и трите метода. Добивите са ни в повечето случаи по 3, дори и по 4 като добиви. Да, разходите за поливно са малко повече, но въпреки всичко в пъти е по-добре поливното земеделие в момента при тия климатични условия. За мен това е много индивидуално, тъй че всеки според технологията си напасва хибриди, си напасва торовнасене и така нататък. Технологията на хранение ни е строго индивидуална, конкретно я правим за момента. Относно растителната защита няма нещо по-специално, стандартна растителна защита. Единственото, което тук сме решили и правим, са на минимални обработки. Вижте, от 2 години при нас има инсталирана система за селективно пръскане на една от машините. Това означава, че ние работим и третираме само там, където има плевели. Тоест машината, минавайки, сканира къде има плевели и съответно ги третира ги с различни норми, което е един голям плюс както за културата, така и относно разхода, който правим. Двата метода работят и двата метода са така заедно свързани, така че те не могат да бъдат разделно. При почването правим едно хранене, при листното е друго, така че това нещо трябва да върви ръка за ръка, но трябва да бъде много конкретно съобразено с нуждата на културата, тъй като ние от 8 години стопанството ни е на 100% с почвени анализи и след това имаме почвен с листен анализ по време на вегетация, т.е. ние винаги определяме какво е необходимо, в коя част на парцела или за съответната култура, в каква фаза и даваме само това, което е необходимо като микро и макроелементи. Да, поливам доста голяма част от площите. 35% от площи са неполивни. Ако не е поливното земеделие в стопанството, ние тази година, защото втора година е суша при нас и с ниски добиви на пшеница, на слънчоглед, на рапица, ако не е поливното земеделие и царевицата, която отглеждаме на капково и хвърляме доста труд и усилие, ние щяхме да фалираме. Ами защото тя е
по-насочена към и по-щадяща от към вода, от водоносите, които така или иначе в един момент те започнаха да се изчерпват, защото липсата на валежи води до изчерпване на водоносите в почвата. Това е по-добрия начин, по-балансиране и от към хранене, от към напояване. Ами да, имам царевица неполивна, която ми даде 350 кг добив, а при поливната да кажем, че е около тон 350. При тази тежка година при нас вече чакаме одобрения. Подал съм го с зеленчуци, защото нали, това ми е другото, което отглеждам като сидбооборот в стопанството. Но и там срещаме затруднения в документацията на база тук на общини и така нататък. Много трудно се движат нещата. По този проект 4.1, който е на стойност, нали, може да коментираме цени? Да. Който е на стойност 330 хиляди лева. Това е за едно поле от 230 декара. Там го оптимизирахме с нова помпа, с автоматични системи за торовнасяне, с автоматични клапани, с мониторинг абсолютно за всяка култура, за царевица, за домат, абсолютно за всичко има мониторинг в системата, с датчици за влага, с много така оптимизирана система сме го направили този проект. И ние винаги пробваме нещо ново, което е излезло на пазара всяка година, за да може да сме в час с ситуацията около нас, нали, какво се случва. Вегетация на културите, сега малко по-рано фао до по-късно, за да може да разпределям риска. Всеки знае от нашите колеги, че те не работят. Трябва да има някаква минимална влага, за да тръгне от някъде нещо като ефект от този целия хербицид. Компромиси не правя относно хербицидите. Винаги взимам най-хубавото, защото все пак залагам основно на царевицата, която нали, тя ми носи най-голяма печалба. Той от години е при нас този проблем с засушаването и ние може би затова се насочихме малко по-отрано към поливното земеделие. И сега, ако не е то, наистина аз не виждам бъдеще от тук нататък, поне в моето стопанство. Ако няма поливно земеделие, ние не се виждаме като конкурентно способни на пазара в бъдеще.